четете, 3, 4, така бяха Така бяха завършени небесата и земята и цялото тяхно воинство. И на седмия ден Бог беше свършил делото, което беше създал. И на седмия ден си починал от цялото дело, което беше създал. И Бог благослови седмия ден и го освети, защото в него си починал от цялото си дело, което беше създал и сътворил. Това е произходът на небето и на земята при сътворението им, в деня, в който Господ Бог създаде земя и небе. И още нямаше никакво полско растение на земята и никаква полска трева още не беше поникнала, защото Господ Бог не беше дал дъжд на земята и нямаше човек, който да обработва земята, но пара се издигаше от земята и напояваше цялото лице на земята. И Господ Бог образува човека от пръст от земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание, и човекът стана жива душа. И Господ Бог насади градина на изток, в Едем, и постави там човека, когото беше образувал. Амин. 에덴 동산이라는 제목으로 지어내 봤겠어요. Днес получим благодат темата Едемската градина. 밥드릴 때 Едемската градина. 하나님은 6일간 천지를 창조하시고 7일째 날에 안식하셨어요. Бог създаде небето и земята за 6 дни и на 7-я ден си почина. 그리고 7째 날에 복을 주사 거룩하게 하셨다고 И 하셨습니다. 7-я ден Бог благослови и го освети. 하나님은 피곤해서 쉰 것이 아니라 Бог не си почина, защото беше уморен. 사람이 어떻게 살아야 하는지 몸소 보여주시기 위해서 쉬신 것이에요. А за да ни покаже лично как трябва да живеем. 처음에 안식일법으로 제정할 때는 그 의미를 잘 몰랐습니다. Поначало, когато се определява закона почивния ден, хората не са знаели смисла. 나중에 의미를 알고 지키는 것이 아니라 누리게 되었습니다. По-късно, когато осъзнаем значението, ще се наслаждаваме вместо да се 근데 пазим. 지금도 유대인들은 안식일을 지키는 것으로 알고 있습니다. Но, доколкото знаем, че и днес евреите продължават да спазват събота. 그래서 토요일 날에는 절대 빨래도 안 하고 청소도 안 합니다. Затова в събота нито перат, нито чистят. 또 식사도 미리 준비해 놨다가 토요일은 하루 종일 식은 빵만 먹어요. Готвят храна предварително, в събота цял ден ядат само изстинал храна. 왜냐하면 불을 이용하면 일을 하는 것이 되기 때문에 그래요. Защото ако използват огън, го приемат за работа. 아직도 유대인들은 안식일의 의미를 잘 모른다는 거예요. Евреите все още не разбират значението на събота. 예수님께서 안식일의 의미를 해석하기를 Исус тълкува съботния ден така. 사람이 안식일을 위해서 있는 것이 아니라 안식일이 사람을 위해서 있는 것이다. Съботата е направена за човека, а не човекът за съботата. 그러면 주일에 예배 드리는 그 안식일은 무엇이 다를까요? Каква е разликата между богослуженията в неделя и в съботния ден? 구약 시대에 이스라엘 백성들에게 안식일을 주신 이유가 있어요. В Стария завет има причина Бог да дава съботен ден на евреите. 그 당시 노예들은 쉬는 날도 없이 일만 해야 했습니다. По него време робите само са работели без да имат почивен ден. 그렇게 쉬지 못하고 일을 하면 몸은 약해지고 병들고 죽게 되는 것이죠. Ако човек не може да си почине, тялото бързо ослабва и се разболява. 하나님이 하늘에서 보시고 그 노예들을 너무 불쌍히 여기셨다는 거예요. Бог вижда това от небето и се смиляват над робите. 그래서 노예들을 좀 쉬게 하려고 안식일 제도를 만든 것이죠. Затова създава системата на съботния ден, за да си почиват. 그래서 사실 안식일은 하나님의 사랑의 배려이라는 거예요. Всъщност, съботата е Божията любяща грижа. 오늘날 우리가 지키는 주일은 사실 하나님이 제정하신 법이 아니에요. Неделя, която спазваме днес, не е нещо, което Бог е поставил. 사도행전에 보면
처음에 초대교회가 두 가지 이유 때문에 제정하게 되었어요. Деяния на апостолите се вижда, че ранната църква беше създадена по две причини. 첫 번째는 우리가 이제 안식일법에 매이지 않지만 Първата е, че хората вече не са обвързани от закона на съботата. 하나님의 선하신 뜻과 자비를 계속해서 개성해야 한다는 인식하게 된 것이에요. Но са мислили, че трябва да продължават да почитат Божията свята воля и милост. 그래서 6일 일하고 하루 쉬는 것은 반드시 필요하다는 Така че 것이에요. абсолютно необходимо е да работи 6 дни и да почиват един ден. 왜냐하면 몸의 이 생체 리듬은 한 주에 하루는 쉬어야 회복이 이루어진다는 거예요. Защото биологична ритъм на тялото се нуждае от един ден почивка седмично, за да се възстанови. 이것을 무시하고 계속 일하면 몸이 약해져서 오래 살지 못하게 되는 Ако 것이죠. постоянно работим, ще ослабнем и няма да живеем дълго. 두 번째는 교회가 하나님께 예배하는 날로 주일을 정하게 Втората 되었다는 причина 것입니다. е, че църквата определя неделния ден като ден за богослужение. 예수님이 부활하신 날을 바로 예배 드리는 날로 정하게 되었다는 Защото 거예요. денят, в който Исус възкръсна, беше определен за ден за богослужение. 우리 교회가 하나님 앞에서 먼저 예배 드리는 것이 자녀된 도리가 아닌가. Не е ли дълг за Божието дете да се покланят първо на Бога? 그래서 먼저 하나님께 예배 드리고 쉬자며 예배 드리는 날을 정하게 됩니다. Неделята се определя като ден за служене пред Бог и след това за почивка. 그래서 성경에서 주일을 지키라는 것은 없지만 В Библията не е определено да се спазва неделния ден. 우리가 먼저 주일을 하나님께 예배 드리기로 약속을 했다는 거예요. Ние първо обещахме пред Бога, че в неделя ще му отдадем богослужение. 그래서 언약은 두 가지가 있어요. Затова има два завета. 하나님께서 우리에게 주신 언약이 있고 Единия е на Бог с нас, 또 우리가 하나님께 세운 언약이 другият 있고 е на нас с Бог. 그래서 우리가 이 두 언약을 지켜야 할 책임이 있다는 거예요. Ние сме длъжни да спазваме и двата завета. 이해가 되십니까? Разбирате ли това? 아멘. 아멘. 자, 4절 같이 읽겠어요. Четвърти стих. тре. Това е произходът на небето и на земята при сътворението им, в деня, в който Господ Бог създаде земя и небе. 아멘. 아멘. 하나님께서 1장에서는 창조의 순서를 대략적으로 이야기를 했습니다. И първа глава е описан редът на сътворението. 이제 2장에서는 가장 중요한 인간 창조만 특별히 확대해서 보여주고 있어요. Втора глава се фокусира специално върху важното творение на човека. 우리가 성경을 볼 때 히브리인들의 서술 방식을 이해해야 합니다. Когато четем Библията, трябва да знаем еврейския начин на описание. 히브리인들은 처음에는 역사를 전부 대략적으로 설명을 해요. Те първо разказват накратко цялата история. 그러다가 어느 시점에 가서 중요한 한 가닥만 붙잡고 그것만 이야기를 След 합니다. това се спират на най-важното и говорят само за него. 그렇게 이야기하다가 또 한 가닥만 붙잡고 또 그것만 이야기를 И 해요. докато разказват, се спират на нещо друго и говорят само за него. 역사 현장에서 일어나는 모든 사건과 인물을 다 기록할 수 없기 때문에 Не могат да бъдат описани всички събития и герои в историческите събития. 전체적인 내용은 간략하게 기록하고 Затова са записали накратко разбоя на събитията. 그 중에서 중요한 것 하나만 딱 붙잡고 상세하게 성경에 Сред 기록합니다. тях хванали най-важните и ги записали подробно в Библията. 창세기를 보면 처음에는 온 역사 전체를 В 기록을 Битие виждаме, че 이야기해요. първо се разглежда цялата история. 그러다가 12장에 보면 아브라함의 이야기만 하게 И в 됩니다. 12 глава се говори само за Авраам. 아브라함의 아들 이스마엘과 이삭의 이야기를 하다가 Докато тече разказ на синовете на Авраам, 이제 Исмаил и Исак. 이스마엘은 사라지고 이삭만 붙잡고 이야기합니다. Исмаил се избутва настрани и се говори само за Исак. 이삭의 아들 야곱과 예스의 이야기를 붙잡고 이야기하다가 Докато говори за синовете на Исак, Исак и Яков,
이제는 에서는 사라지고 야곱만 붙잡고 이야기합니다. Исав изчезва и той говори само за Яков. 야곱도 12 아들 중에서 요셉과 유다만 붙잡고 이야기를 От 합니다. 12 синове на Яков се говори само за Йосип и Юда. 그러다가 요셉도 밀어내고 유다만 붙잡고 이야기를 하는 거예요. След това Йосип се оставя на страна и се разказва само за Юда. 그리고 그 유다 자손에게서 다윗이 От 나오고 Юдовото потомство излиза Давид. 다윗의 자손 중에서 메시아이신 예수님이 오셨다고 그렇게 기록하고 있는 거예요. Записва се, че от потомството на Давид идва Месията Исус Христос. 이해가 되죠? Разбирате, да? 네, 뺐죠? 5 и 뺐죠? 6. 뺐었죠. трет. И още нямаше никакво полско растение на земята и никаква полска трева още не беше поникнала, защото Господ Бог не беше дал дъжд на земята и нямаше човек, който да обработва земята, но пара се издигаше от земята и напояваше цялото лице на земята. 여기 안개만 올라온다는 것은 하나님이 이제 막 땅을 만들어 놓았다는 거예요. Тук се издига пара, защото е точно след сътворяването на земята. 그 때문에 뜨거운 땅이 점점 식을 때 안개가 행성이 되는 것이죠. Тази пара се създава с изостиването на земята. 안개는 온도차가 생겨야 만들어지는 것입니다. Пара се създава, когато има температурна разлика. 그래서 안개가 땅에서 올라와 온 주변을 덮고 있다는 거예요. Затова пара се е издигала от земята и е покривала повърхността. 이 안개가 노아의 홍수 이전까지는 온 주변을 덮고 있었습니다. Всъщност тази пара покрива земята до преди потопа. 그래서 안개가 덮고 있다는 것은 비도 없고 바람도 없다는 거예요. Когато имало пара, означава, че не е имало нито дъжд, нито вятър. 만약 비가 오고 바람이 불면 안개는 다 사라지게 돼 Когато 있어요. вали и духа вятър, парата ще изчезне. 나중에 궁창의 물이 다 쏟아지고 직사광선이 지면에 쏟아지자 И по-късно цялата вода на небесния съвод се изля и пряка слънчева светлина достигна земята. 그러자 온도차와 기압차가 생겨서 공기가 이동하면서 바람이 일어났다는 거예요. Създава се температурна разлика и налягане въздух започва да се движи и се създава вятър. 그래서 홍수 이전에는 바람이란 단어가 나오지 않아요. Преди потопа липсва думата вятър. 이게 바람이 없기 때문에 안개만 올라오고 그 안개로 인해서 나무가 잘 При 자라는 것이죠. липсата на вятъра парата се издига и дърветата растат високо. 항상 안개가 있기 때문에 나무가 충분한 수분을 공급받게 되는 От 것이고 парата дърветата са винаги хидратирани. 그리고 안개 때문에 빛을 못 보니까 빛을 향해서 자꾸 위로 자라게 되는 것이고 Дърветата растат в търсене на светлината. 그래서 안개가 늘 끼어서 빛이 모자라는 북극 지역에는 나무들이 잘 자라요. Дърветата в северните райони бързо растат, защото има мъгла и недостига на светлина. 세점이 있었지요? 세점이 있었지요? трет. И Господ Бог образува човека от пръст от земята и вдъхна в нострите му жизнено дихание. И човекът става жива душа. Амин. Амин. 여기 생명이라는 것은 생명을 가진 존재가 되었다는 뜻이에요. Жизнено дихание означава стана същество с живот. 영적 존재가 아니라 혼을 가진 존재가 되었다는 말이에요. Това означава, че ние не сме станали духовни същества, а същества с душа. 하나님이 육체를 먼저 만드시고 난 다음에 그 생명을 불어넣었다는 거예요. Бог първо създаде плътта и след това добави живот. 그래서 사람이 죽을 때 보면 육체는 가만히 있고 영혼만 빠져나가는 것입니다. Затова хората, когато умират, цялото им остава само душата ги напусна. 사람이 사랑스럽고 아름다운 것은 육체 안에 생명이 있기 때문이에요. Човекът е красив и привлекателен като жив.
그래서 우리가 정말 살아가는 것은 생명이지 송장은 아니라는 Това, 것입니다. което ние наистина обичаме е живота, а не трупа. 선한 마음을 가진 선한 생명이 소중한 것이지 너- 육체는 그냥 그릇에 Но 불과합니다. има добър живот, както и зъл живот. 육체에서 영혼이 빠져나가면 육체는 그냥 흙으로 돌아가는 거예요. Целият нечистия живот за чиста сърца и плътта е проста съд. 영혼은 하나님께로 가든지 음부로 가든지 하지 땅에 남아있지 않아요. И когато душата напусне плътта, тялото се връща в пръста. Душата отива при Бог или в ада, не остава на земята. 그래서 생명이 육체 안에 붙어있을 때가 선을 행할 수 있는 기회이고 Когато има живот в плътта, когато има живот в плътта, човекът може да върши добро. 또 그때가 전도할 수 있는 기회이고 구원받을 수 있는 기회라. Може да му се благовества и да получи спасение. 아멘. Амин. 할렐루야. Алелуя. 50 있었죠? 그래, читали. И Господ Бог насади градина на изток, в Едем, и постави там човека, когото беше образувал. И Господ Бог направи да расте от земята всяко дърво, което е красиво на глед и добро за храна, както и дървото на живота сред градината, и дървото на познаване на доброто и злото. 아멘. Амин. 사실 먹는 과일은 보기에도 아름답고 맛도 있고 영양도 있어요. Всъщност плодовете, които ядем, са красиви на вид, вкусни и питателни. 반면에 먹지 못하는 과일은 못생기고 맛도 없고 영양도 Но 없어요. плодовете, които не могат да се ядат, са грозни и без хранителна стойност. 근데 에덴 동산 중앙에 생명나무와 선악을 알게 나무가 있었다는 거예요. В средата на градината бяха доброто на живота и дървото за познаване на доброто и злото. 그 중에서 선악을 알게 하는 나무의 열매만 먹지 말라고 말씀하셨어요. Бог каза само да не се яде от дървото на познаване на доброто и злото. 그런데 먹지 못하게 하니까 그 못생긴 것이 더 아름답고 No. 더 맛있게 보이는 거예요. Когато нещо е забранено да се яде, изглежда красиво и вкусно. 그래서 아담의 후손들은 하나같이 청개물의 기질이 있다. Така че всички потомци на Адам имат зелена дървесна жаба. 이솝 우화에 나오는 청개구리가 엄마의 말을 반대로 하는 것이 나옵니다. Точно като зелената жаба във басните на Еджоб, която се противопоставя на заповедите на майка си. 하라고 하면 안 하고 하지 말라고 하면 더 하고 싶어 한다는 거예요. Когато се каже прави, не го прави, а като се каже не дей, иска да го направи. 제스지어 10 стих. 제스지어 내가 자이너 드레 쳤드레 И от И от Едем изтичаше река да напоява градината, и оттам се разклоняваше и ставаше на 4 главни реки. 첫째 강은 비손인데 보석이 가득한 강이고 името на първата река е Фисон, пълна с скъпоценни камъни. 둘째 강은 기혼인데 구습 땅으로 흐르고 Втората е Кион и обикаля хуската 셋째 земя. 강은 히데겔인데 아수르 땅으로 흐르고 Третата е Тигър и тече към Асирия. 넷째 강은 유브라테스입니다. Четвъртата е Ефрат. 수천 년 동안 학자들이 성경학자들이 이 네 강을 찾기 위해서 많은 노력을 했어요. Хиляди години теолозите се опитват да открият тези 4 реки. 유브라테 강은 지금도 조금 남아 있지만 다른 강은 흔적도 없이 Все 사라졌습니다. още я има реката Ефрат, но не и следи от другите реки. 왜 흔적이 없느냐? Защо липсват следи? 노아의 홍수 때 다 바다에 잠겨 버렸다는 Те 거예요. са потопени от потопа на Ной. 아마도 에덴 동산은 터키 땅 하란과 아다라산 그 근방 어디인가 있었을 것입니다. Едемската градина вероятно се е намирала някъде в Харан, Турция или на планината Арарат. 터키에 가보면은 그 옛날에 얼마나 큰 화산 폭발이 있었는지를 볼 수가 있어요. Турция може да се види и
изригването на голям вулкан в миналото. 아예 산들이 뿌리째 뽑혀서 하산재가 되어 날아가 버린 것이 있다는 거예요. Има място, където планини са изтръгнати от корен и са превърнати в вулканична пепел. 예, 아라산 밑에 반이라는 호수가 있는데 크기가 소피아 오브라스보다 커요. Под планината Арарат се намира езерото Ван, което е голямо отколкото София област. 근데 그 호수가 해발 1700m 고지에 있는데 바닷물이에요. Това езеро е на 1700 метра над морска височина и е с морска вода. 바다에서 사는 청어 같은 그런 물고기들이 그 호수에 살고 В него 있는데요. се открива херинга, която е морска риба. 전설에 의하면 그 호수 자리에는 원래 산 2개가 있었다는 거예요. Според легендата, на мястото на езерото е имало две планини. 근데 그 하산재가 되어 다 날아가서 갑바도기아에가 되었다는 거예요. Но се казва, че вулканичната пепел е отлетяла и е създала Кападокия. 갑바도기아 지역은 하산재로 덮여서 만들어진 돌산입니다. В района на Кападокия има скали, създадени от вулканична пепел. 그 지역이 얼마나 넓은지 자동차로 하루 종일 가야 다 볼 수 있어요. Районът е толкова голям, че трябва да се обиколи за един ден с кола. 그곳에서 초기 크리스찬들이 박해를 피해서 그 돌산에 구멍을 파고 거기서 신앙생활을 Там 했습니다. първите християни бягат от гоненията и са живеели в дупки, в скалите. 그곳에 가면 초기 크리스찬들의 믿음을 느낄 수 있어서 눈물이 나요. 눈물이. Когато отида там, усещам вярата на ранните християни и това ме простължава. 중요한 것은 하나님이 에덴 동산을 흔적도 없이 역사에서 사라지게 했다는 거예요. Важното е, че Бог е направил така, че да няма и следа от Едемската градина. 그래서 에덴 동산 찾겠다고 쫓아다니지 말라는 Затова 거예요. не трябва да се обикаля, да се търси Едем. 또 우리가 아무리 기도해도 보여달라고 기도해도 아무 소용이 없어요. Колкото и да си молим, Бог да ни го покаже няма полза. 빛나 있었죠? 빛나 있었죠? Три, четири. И Господ Бог взе човека и го засели в Едемската градина, за да я обработва и да я пази. Амин. 사람을 하나님의 행성으로 만들어서 에덴 동산에 두신 이유가 있습니다. Човек е сътворен по Божия образ и каква причината да поставен в Едем? 그것은 동산을 지키고 보호하고 관리하라는 청지기 За да пази, 사명이라는 거예요. закриля, да се грижи, да бъде настойник. 그러니까 사람은 주인이 아니라 청직이라는 거예요. Хората не са господари, а настойници. 그 말은 하나님께서 사람을 신뢰했다는 말이에요. Това означава, че Бог е имал доверие на човека. 그런데 사람이 언제 실수합니까? Но кога човекът прави грешки? 청지인 것을 모르고 주인이 되려고 할 때입니다. Когато се смятат за господар, и забрави, че е настойник. 저나 여러분들이나 다 교회의 주인이 아니라 И 청직이에요. вие, и аз не сме господари на църквата, а настойници. 믿습니까? Вярвате ли това? 따라서 나는 청직이다. И повторете, аз съм настойник. Аз съм настойник. 오스트맨더시. Аз съм настойник. 이걸 잊어먹으면 안 돼. 난 항상 Не трябва да 청직이다. забравяме. 아멘. Амин. Амин. 청지기는 주인의 뜻을 잘 알고 Настойникът познава волята на господаря си. 그 막힌 일에 충성을 다해서 일해야 한다는 것이에요. Той трябва да работи усърдно това, което му е 막힌 възложено. 일을 지키고 보호하고 관리하고 부흥시켜 나가야 Трябва 돼요. да пази, закриля, обработва и отглежда това, което му е поверено. 그래야 주인 대신 하나님께서 보시고 잘했다 칭찬하시는 것이고 Така господарят се види и похвали, че е добре. 착하고 충성된 종이라 하며 기뻐하시는 것이에요. И ще се зарадва, наричайки го добър и верен слуга. 아멘. Амин. 세신하시지요. 자, 이것들이 저들의 И И Господ Бог заповяда на човека и каза:
От всяко дърво в градината свободно да ядеш, но от дървото за познаване на доброто и злото, от него да не ядеш, защото в деня, когато ядеш от него, непременно ще умреш. 아멘. 아멘. 어떤 사람이 질문을 했어요. Някой го пита. 선악과를 따먹지 않았으면 어떻게 됐을까요? Какво ще се да се случи, ако не бяха яли от древото на познаването на доброто и злото? 그러나 아무도 그거 알 수 없어요. Никой не знае. 만약에 아담과 하가 안 따먹었으면 누군가가 Ако 따먹겠지요. Адам и Ева не бяха яли от плода, някой друг ще се да яде. 그래서 만약에 안 따먹었다면 영생하느냐? Дали ако не бяха яли от плода, щяха да имат вечен живот? 대답 어렵죠. 쉽지 않아요. Отговорът не е лесен. 왜냐하면 이 육체는 물질이기 때문에 시간이 지나면 자연히 늙고 병들고 죽어요. Защото тялото е материя и след време естествено остарява, разболява се и умира. 그래서 우리 모두 다 이 몸에 불만이 많아요. Всички ние имаме отплаквания от тялото си. 늘 아프고 Все 피곤하고 има 지치고 болни, 힘이 들어요. уморени, изтощени, 그래서 безсилни. 이 흙이 아니라 전혀 변하지 않는 새로운 체질로 몸을 만들어야 된다. Затова тялото трябва да бъде създадено не от пръст, а от напълно непременящи се нов материал. 그래야 우리가 영생을 기대할 수가 있어요. Само така можем да очакваме вечен живот. 그런 날이 언제 오느냐? Кога ще дойде този ден? 인류 역사 마지막 날에 주님이 재림하실 때 부활의 몸을 갖게 되는 В 거예요. последния ден, когато Исус отново дойде, ще имаме възкресенско тяло. 우리 모두가 다 그것을 바라보며 신앙생활을 하는 거예요. Ние живеем живот на вяра, очаквайки този ден. 그래서 처음 지음받은 아담은 절대로 안전한 존재가 아닙니다. Първоначално, когато беше създаден Адам, той не беше съвършено същество. 그리고 무엇보다 아담은 아직 시험을 거치지 않았어요. Адам не беше преминал през изпитания. 그는 흙으로 빚어진 도기인데 아직 불가마에 들어가지 않았어요. Беше съд от глина, но не беше влязъл в песта. 토기장이가 만든 도기가 불가마 속으로 들어가야 불시험을 이기고 나와야 돼요. Ако пръстният съд на гранчаря устои в песта, 그때서야 조자기가 되었다는 증거로 윤기가 나고 뭐 소리도 나는 се 것이죠. превръща в ваза, като доказателство за това издава звук и блесци. 그러나 굽지 않는 도자기는 들어도 소리도 없고 윤기도 전혀 안 나는 거예요. Неизпечен глинен съд не издава звук или звук при подчукване няма глас. 그래서 처음 사람이 아담은 아직 안전한 존재가 아니라 Затова първият човек Адам не е съвършено създание. 불시험을 통해서 이렇게 될 수도 있고 저렇게 될 수도 Чрез 있고 изпитанието на огня може се да стане или такова или друго. 우리도 예수 믿는다고 고백했다고 해서 구원이 완성된 것이 아니라는 Нашия 거예요. живот не се завършва само с изповедта, че вярваме в Исус. 끝까지 주님과 동행하면서 성화의 길로 걸어가야 구원이 완성되는 거예요. Спасението се изпълнява, когато ходим по пътя на освещението и препътваме за Господа до край. 세상 사람들이 가는 넓은 길로가 아니라 Не широкия път, по който върви света, 성화의 좁은 길로 끝까지 가야 а 완성돼요. тесният път на освещението е този, който води до завършено спасение. 아멘. Амин. 재미나시죠? 그래, 저들의 И Господ Бог образува от земята всички полски животни и всички небесни птици и ги доведе при човека, за да види как ще ги нарече. И с каквото име назовеше човекът всяко живо същество, това име му остана. Амин. 바벨대 사건 이후에 언어가 혼잡하게 되어 전 세계에 수많은 언어가 만들어지게 됐습니다. След Вавилонската кола, езиците се разбъркват
и се създават многото езици по света. 현재까지 남아있는 약 6에서 7천 가지가 있다고 합니다. Казват, че езиците останали в момента са около 6-7 хиляди. 근데 놀랍게도 어떤 방언이든지 사물에 대한 이름의 의미가 똑같다는 거예요. Интересно е обаче, че на всеки език значението на предметите е еднакво. 예를 들면 꽃을 보면 진짜 꽃 같다는 거예요. Например, ако видим цвете, то изглежда като истинско цвете. 또 코끼리를 보면 진짜 코끼리 같이 생겼어요. Ако видим слон, той прилича на слон. 그럼 누가 이름을 그렇게 붙였느냐 하면 아담이라는 거예요. И кой е дал имена? Адам. 이게 사물의 의미와 존재, 목적을 알아야 그런 이름을 지을 수가 있다. Ако се знае смисъла на предмета и целта на неговото съществуване, 그래서 може да се даде име. 아담이 각자의 개성에 맞는 이름을 지었다는 것은 Адам даде име на всяко според вида му. 그가 정말 대단한 지혜자인 것을 우리가 알 수가 있는 것이죠. Това е доказателство, че е бил много мъдър. 삶의 52글라마 뺐죠. 하나님께서 사람을 지으실 때 하나님보다 조금 못하게 지으셨다고 했습니다. Се казва, че когато Бог създава човека, го прави малко по-долен от себе си. 이게 하나님보다 조금 모자라는 그런 굉장한 천재로 사람을 만들었다는 거예요. Този, който е невероятно същество, малко по-долно от Бог е човекът. 근데 지금은 타락해서 짐승보다 조금 더 나을 뿐이에요. Но сега, след грехопадението, човекът е само малко по-горе от животните. 정말 타락하기 이전의 사람의 모습은 하늘의 천사들도 부러워했다는 거예요. Наистина, преди грехопадението, дори ангелите са зависали на вида на човека. 심지어 마귀 얼마나 부러워했으면 이렇게 이간질을 시키겠습니까? Дори дяволът толкова е зависал, че се опитал да го направи на своя страна. 처음에 사람이 타락하기 전에는 지구라는 배를 혼자서 다스렸어요. Преди грехопадението на Адам, е управлявал цялата планета Земя. 모든 동식물의 이름을 혼자서 부여할 만큼 능력이 있는 천재다. Имал е умението да даде име на всяко растение и животно. 할렐루야. 할렐루야. 우리가 하나님을 믿고 의지하면 그런 뭐 그 정도는 아니지만 하나님께서 지혜를 줘요. И когато ние доверяваме на Бог, Бог ни даде мъдрост, 아멘. 세상을 이길 수 있는 그런 за 지혜를 да можем да 주시다니까요. победим света. 믿습니까? Амин. 드바이셋 20 и 21 стих. 지요. 네, четири. Така човекът даде имена на всеки вид добитък, на небесните птици и на всички полски животни. Но помощник съответен на Адам не се намери. Тогава Господ Бог даде на човека дълбок сън и той заспа и взе едно от ребрата му и изпълни мястото му с плът. Амин. 아멘. 남자를 히브리어로 이시, 여자를 이샤라고 합니다. На иврит мъж е Иш, а жена Иша. 그러니까 이시, 이샤가 변화되어 나중에 이스라엘이 되어요. Иш, Иша се променя в Израел. 이스라엘은 우리가 잘 아는 것처럼 하나님과 싸워서 이겼다는 뜻이죠. Израел означава бил се с Бог и победил. 이것은 사람이 하나님 말씀에 순종하지 않고 늘 고집대로 하니까 하나님께서 이름을 그렇게 지어준 거예요. Бог дава това име, когато е липсвало покорство към Божието Слово и е имало живот в инат. 하나님과 싸워서 이기려고 하느냐 하면서 이름을 이스라엘하고 지어준 거예요. Дадено е името Израел, в смисъл искаш да се биеш с Бог и да победиш ли? 우리 주변에 이스라엘이 얼마나 많이 있습니까? Колко много Израел има около нас. 나도 이스라엘이고 И аз съм Израел. 여러분들도 다 И вие сте 이스라엘입니다. Израел. 얼마나 고집이 세고 Толкова 교만하고 сме 자기 것도 надливи, 모릅니다. горделиви и себелюбие. 절대 양보하지 않고 Не се опитваме 진호하지 да 않고 무조건 이기려고 하지요. постъпим или да паднем, но винаги се стремим да победим. 근데 더 큰 문제는
이 여자가 남자에게 딱 달라붙어서 막 조종을 하는데 По-големия проблем е, че жената е била винаги засепена на мъжа си и го манипулира. 본래 남자는 여자의 말에 꼼짝 못하도록 하나님께서 그렇게 만드는 거예요. Поначало мъжът е създаден от Бог да се съгласява с жена си. 하나님께서 명령하는데도 아담이 여자 때문에 꼼짝도 안 합니다. Въпреки, че Бог му заповяда, Адам не помръдна заради жената. 그래서 할 수 없이 하나님께서 아담에게 져준 거예요. Затова Бог се предаде, защото не можеше да направи нищо. 자녀 이기는 부모 있습니까? Има ли родител над децата си? 사실 우리가 다 이스라엘입니다. Затова всички ние сме 이것이 이스라엘 역사고 또 우리의 역사라는 Това 거예요. е историята на Израел, както и нашата история. 하나님께서 져 주시니까 우리가 살지. Бог отстъпва и за това сме живи. 하나님의 이기면 우리 다 죽어요. Но ако Бог победи, всички сме мъртви. 이해가 됐어요? Разбирате ли? Амин. Това е четири стих. Четири. Затова мъжът ще остави баща си и майка си и ще се прилепи към жена си и те ще бъдат една плът. Амин. 아멘. Амин. 사람이 결혼을 하면 남자는 부모님과 함께 부모를 떠나야 돼요. Затова след сватбата съпругът и съпругата трябва да напуснат родителите. 그런데 여자는 부모 떠나 시집을 왔는데 Цената отива при мъжа си. 문제는 이 남자가 마마보이. Но мъжът, той се отказва мамино синче. 엄마 가슴에서 떠나지 못해요. Не може да остави скута на майка си. 이것은 마마보이로 만든 엄마의 잘못이지요. Вината е на майката, че е превърнала сина си в мамино синче. 요즘은 청년들이 직장에서 일어나는 갈등을 혼자서 해결을 못한대. Днес много млади не могат да се справят сами с конфликтите на работата си. 그래서 엄마가 대신 찾아가서 해결해 주는 그런 마마보이가 있다. И има толкова мамини синчета, на което майките отиват да им оправят проблемите. 이것이 지금 우리 사회의 큰 문제가 Това 됩니다. е голям социален проблем. 그래서 결혼했다면 독립하여 자기 가정을 세우는 것이 Божията 하나님의 воля е след брака да се отделят и да имат свое семейство. 하나님께서 의도하신 것은 가정을 에덴 동산처럼 가꾸라. Ето, как Бог построи моделна къща в Едемската градина. 에덴 동산에 마귀가 들어오지 못하도록 막고 지켜라. Да се пази и закриля градината, за да не влезе Сатана в нея. 그리고 질서 있고 아름답게 유지하도록 가꾸고 지켜라. Да има ред, да се подрязва и пази, за да се запази красотата. 자식을 많이 낳아 웃음꽃이 피어나고 노래소리가 가득하게 Да 하라. има деца и смях, да е пълно с детски песни. 이것을 하나님께서 기대하고 에덴 동산에 아담 부부를 살게 С тази мечта Бог поставя семейството на Адам в Едемската градина. 이렇게 하나님은 에덴 동산에 모델 하우스를 만들어 놓은 По този 거예요. начин Бог построи образова къща в Едемската 이 градина. 모델 하우스처럼 전 세계 수천 수만의 모델 하우스를 이런 하우스를 세우기를 원하신 거예요. Бог иска такъв, както Едемската градина. 그러나 Но 하나님의 모델 하우스 사업은 처음부터 Божият 실패했다는 거예요. модел на къщата се провали поради грехопадението 그래서 на човека. 하나님은 포기하지 않고 다시 세우는 안전한 새로운 플랜을 있었다는 거예요. Въпреки това, Бог не се отказва, има нов съвършен план за ново изграждане. 그것은 독생자 예수 그리스도를 보내어 십자가 깃발 아래 새로운 가정을 세우는 것입니다. Той изпрати единородния си син Исус, за да създаде ново семейство под знамето на кръста. 누구든지 십자가 깃발 아래 모이는 사람을 다 하나님의 가정으로 받아. Всеки, който с вяра влезе под знамето на кръста, е прият за Божие семейство. 그리고 주님은 지금 하늘나라에서 하나님의 가족을 위한 하우스를 준비하고 И 계시고 Господ
ще изгради дом в небесното царство за Божието семейство. 자기 백성들을 데리러 재림하실 것입니다. И той ще се върне, за да вземе своя народ. 그러므로 우리는 이 땅에서 유토피아가 아니라 Затова да не търсите утопия на тази земя. 영원한 나라의 하우스를 기대하며 신앙 생활을 하시기를 축복합니다. Живейте живот на вяра с надежда за дом в Божието вечно царство. 아멘. Амин. 결론입니다. Заключение. 하나님은 인간에게 심과 예배를 통해서 참된 삶의 질서를 주셨습니다. Бог даде на човека почивка и богослужение, за да установи истинския ритъм на живота. 안식일은 하나님이 인간을 사랑하여서 주신 배려입니다. Неделя е израз на Божията грижа и любов към човека. 하나님이 우리 인간이 심과 예배를 통해서 하나님과 교제하며 살기를 Бог желая човек да живее в общност с Него чрез почивка с богослужение. 하나님은 인간의 하나님의 형상으로 지음받은 우리는 청직이에요. Човекът е създаден по Божия образ като настойник. 인간이 타락한 이유는 청직임을 잊고 주인이 되려고 할 때입니다. Падането на човека започва, когато забрави, че е настойник и се опита да стане господар. 하나님은 우리가 맡은 자리에서 충성하기를 기대해야 합니다. Бог очаква от нас вярност на мястото, който ни е поверил. 아멘. 아멘. 인간은 안전한 존재가 아니라 시험을 통해서 성숙해져 가는 것입니다. Човекът не е съвършено същество, а такова, който трябва да озреят чрез изпитания. 아담은 흙으로 빚어진 미완성의 존재였고 시험을 통해 성숙해야 합니다. Адам беше несъвършен, оформен от пръст и предназначен да озрее чрез изпитания. 우리 역시 미완성의 존재이고 완성을 향해 성화의 길로 И ние сме несъвършени и вървим по пътя на съвършението към пълнота. 가정은 하나님이 세우신 작은 에덴이며 하나님의 뜻을 이루어가는 현장입니다. Семейството е малък Едем, създаден от Бога и място за изпълнение на Неговата воля. 결혼은 부모를 떠나 새로운 가정을 세우는 것이고 Бракът означава мъжът да остави родителите си и да изгради нов дом. 가정을 지키고 가꾸고 하나님을 찬양하는 것이 하나님의 뜻입니다. Да пази и да изграждаме и да прославяме Бога в нашето семейство, това е Божията воля. 아멘. 우리의 소망은 이 땅 에덴이 아니라 주님이 준비하신 영원한 나라. Нашата надежда не е земния Едем, а вечния дом, който Господ е приготвил. 우리는 이 땅에서 유토피아를 찾는 것이 아니에요. Затова да не търсим утопия на тази земя. 하늘나라의 집을 소망하며 날마다 믿음으로 살아가시기를 축복합니다. Благославям ви да живеете всеки ден с надежда за небесния дом и с вяра в Господа. 아멘. 믿으시면 아멘. Ако вярвате, кажете амин. Амин. 멀리 블라다린 고스포다 보제 고스포지 다인이 다 오스밤에 들벗었을 때 저래서 보집과 이 고르네이네 뽀먹은니 다네 잡으라 밤에 체네스메 고스포다리 오토보이 나스토이찌니 뽀먹은니 다 보아댐 베르니 나 보베 레노토니 이 지부단이 다